Ще проследим. Благодарим ти, Георги Манев. Сега отиваме към Благой Бекриев. По сигнал на Европол разбиха мащабна схема за трафик на мигранти. Задържани са 7 души. Операцията е ръководена от ГДБОП и районната прокуратура в Пловдив. Сред арестуваните е 30-годишна българка от афганистански происход, двама сръбски граждани и 4 българи от София и Хасково. Как е действала групата и по колко е взимала от бежанците за трафика им през България? Благой Бекриев следи случая и ще ни разкаже сега повече. Благо, здравей! Добро утро, Лора. Здравейте и на нашите зрители. Намираме се пред районната прокуратура. Групата е наблюдавана повече от година. Кои са хората, които са замесени в тази схема за трафик на мигранти и по колко пари са взимали за транспортирането на всеки бежанец? Това сега питаме наблюдаващия прокурор Димитър Костов. Здравейте. Здравейте. Досъдебното производство е образувано преди една година. Конкретната съпричастност към извършеното деяние на лицата се следи от началото на тази година. Сред задържаните съучастници са 6 лица от мъжки пол и една жена, за както знаете. Има сръбски граждани двама, а възрастовата им граница е от 20 до 43 години. Конкретната съучастническа дейност на всяко едно от лицата е била разпределена помежду им, като например жената е отговаряла за предоставяне на точките на групите мигранти, които са влезли нелегално в страната ни и в последствие била давана на шофьорите, за да могат да ги намерят и да ги транспортират. Важното е да се отбележи в случая, че сме установили много подготвени моторни превозни средства с включително и тир, бусове, като по този начин е пресечена възможността за едни бъдещи курсове именно на много наброй нелегално прибиваващи бежанци. Тези транспортни средства къде бяха открити? Те са били подготвени за трафик на бъдещи групи мигранти? Да, подготвени са за бъдещи такива курсове, но установени са из цялата страна. Дори и тир? Дори и тир. Конкретно всеки един от тези нелегални прибиваващи в страната бежанци са заплащали сумата около 3000 евро на човек, за да бъдат транспортирани от границата на България до границата, външна граница на България, най-вече тази с Сърбия. Кажете ни, какъв е пътя на трафикантите? През коя граница влизат? Къде точно от Турция към България? Влизат от различни места. Няма как да знаем с конкретност, но не е от официална такава граница. Един от мъжете е задържан близо до Пловдив. Как? Един от мъжете е задържан именно превозвайки група от 11 мигранти в лек автомобил. Били са натоварени, ние имахме данни за този превоз и са спрени от служителите на ОДМВР Пловдив. Това се случва на 116 км на автомагистрала Тракия? Точно така, на 116 км на автомагистрала Тракия. Там са установени и в последствие са проведени и другите процесуално следствени действия и са задържани всичките лица, които вчера районен съд задържа 6 от тях с постоянна мярка задържане по стража. Само за жената предвиди такава домашен арест, тъй като тя има малко дете на около година. Осъждана ли е друг път? Осъждана е за подобно деяние. Всъщност тя знаела езика на мигрантите и така е помагала за тяхното транспортиране. Да, предполагаме, че е точно така, тъй като тя е с афганистански происход, а групите мигранти, които сме задържали, също е с афганистански происход. Хората, които задържахте на автомагистрала Тракия в този автомобил, 11 мъже, на каква възраст и откъде са тези мигранти? Има едно непълнолетно лице сред тях, всички други са пълнолетни, като всички са от афганистански происход. Ясно ли е тези лица по колко са платили? И те ли са дали сумата от по 3000 евро? Не ги плащат лично, чрез техни роднини, като сумата, която са заплатили, както казах, е около 3000 евро. Как става самото плащане? Можете ли да разкриете? Не. В активна фаза на разследване сме. Предпочитам да не разкриваме такива данни. Крайната им дестинация вероятно не е България. Тук е само междинна спирка. Да, предполагаме, че е само така, но превоза, за който тези лица са осигурявали и са предлагали на нелегално прибиваващите бежанци, е до сръбската граница. Къде е била крайната им точка? Те какво обясняват? До къде са искали да стигнат? Различни, към Западна Европа.
това първият подобен случай ли е на такава хваната група и можете ли да кажете дали имате данни тази група да е транспортирала и други бежанци до момента, тъй като повече от година работите по това дело? Както казах, все още сме в активна фаза на разследването. Провеждаме и в момента действия по разследването и не искам да разкривам допълнителна информация. Очертахте ролята на жената. Каква е била дейността на останалите членове в тази група? Има двама сръбски граждани. Да, нека да не наричаме група. Все още не изпълва юридическия признак на група. Затова те са съучастници. Двамата сърби, които са сръбските граждани. Единият е задържан да управлява автомобила, другият е бил в така наречената пилотна кола отцепка. Те двамата са си комуникирали през цялото време. Кажете малко повече за задържаните български граждани. Откъде са те? Криминално проявени ли са? Същите са неосъждани. Известни са на органите на МВР. От София са повечето лица. Има едно лице от Хасково. Какво е обвинението, което ще им бъде повдигнато и наказанието, което ги заплашва по закон? Вече им е повдигнато обвинение по член 280 алинея 2, връзка с алинея 1, като наказанието, което е предвидено в закона, е от 2 до 10 години. И глоба от 5000 до 20 000. Добре, благодаря ви. Това е информацията, с която разполагаме и към момента, и такава, каквато съобщават официално от прокуратурата. Както разбрахте, 7 са лицата, които са задържани и са замесени в тази схема за трафик на мигранти. Сред тях и 30-годишна българка с афганистански произход. Благодаря ти, Благо. Продължаваме да следим, разбира се, и в новините тази тема. А сега, уважаеми зрители, една кратка рекламна пауза и веднага след това стъпваме на политическия терен заедно с Кольо Колев и Асен Генов.